Вие сте с актуалното интервю на телевизия СКАТ. Темата днес – срещата между турския президент Реджеп Тайип Ердоган и руския му колега Владимир Путин. Фокусът на тази среща бе зърнената сделка. А по темата ще разговаряме с Любомир Желев, експерт по балканските въпроси. Здравейте! В самото навечерие на срещата на четири очи, по-точно минути преди тази среща и на ниво делегации, Ердоган в типично негов стил да привлече вниманието заинтригува световното общество с един анонс. Смисъл беше съобщено, че той ще отправи много важно послание към африканските страни по повод зърнената сделка. Всички изтълкуваха тези думи на Ердоган като че въпросът е предрешен. Едва ли не Путин ще се съгласи на всички условия и ще обещае Русия да се върне в Черноморската сделка. За най-голямо учудване, а за мен не беше изненада, предсказанието на Ердоган и този анонс към света останаха празни думи, както често пъти става при Ердоган. Помните, още преди един месец той категорично заяви, че има договорка с Москва Путин да посети Турция през месец август. Е, август не стана нищо, напротив, той отиде на крака в Сочи при Путин. Даже му благодари за поканата. Сега за зърната сделка, госпожо Димитрова, скъпи зрители на телевизия СКАТ, единственото конкретно решение, което стана известно от пресконференцията в отговор на въпрос на кореспондента на Анадолската агенция, беше това, че с финансовата помощ на Катар е договорена една операция за доставка на 1 милион тона руска пшеница в Турция, която там да бъде преработена на брашно или някакъв полуфабрикат, да кажем фиде или макарони, и тази готова продукция да бъде доставена на 6 африкански държави. Поне така чух от пресконференцията. В същото време Путин категорично каза, че ние сме готови да възстановим нашето участие в зърнения коридор, но само ако бъдат изпълнени три пъти отхвърлените, обещавани, но неизпълнени обещания на ООН, на Украина и на западните страни, а именно там финансовия аспект на сделката за разплащанията на Руската Централна банка и най-вече доставката на руски химически торове, след като беше прекъснат амонякния провод Толияти Одеса. Путин категорично заяви на пресконференцията, че този зърнен коридор е било злоупотребено с него, като е бил използван за военни доставки на Украина. Охраняеми. Освен това, Путин заяви, че руски военни кораби продължават да патрулират и да осигуряват сигурността на експлоатацията на двете газови трасета – Син поток и Турски поток, тъй като има опити за повреждането им. Госпожо Димитрова, скъпи зрители, така че няма нищо решено за връщането на Русия при тези условия в зърната сделка. Има ли следващ полезен ход, господин Желев? Моля? Има ли следващ полезен ход? Единственият в момента е този. С финансовата помощ на Катар, доставката на 1 милион тона руска пшеница в Турция за преработка в брашно или макарони. Така че Ердоган да пие една студена вода. Той отиде с много голяма кошница, която не можа да напълни.
Затова и много са предпазливи турските коментари. За тях това е такъв удар. Те са в информационен шок, защото очакваха нещо много повече. Друго интересно от разговорите, което беше споделено и от двамата президенти на пресконференцията, беше енергийното сътрудничество в двата основни аспекта. Строителството и пускане в експлоатация на ядрената централа Акую до Мерсин и прословутия газов хъб, който се оказа, както заяви Путин в Санкт-Петербург след Африканския форум, не е като въглища и петрол да ги събираш на едно място, да правиш запаси и тях да ги транспортираш по съответните тръбопроводи до Централна и Източна Европа, а нещо отвлечено, което никой не го обяснява. Може би само тия, които дискутират там в кулуарите, министрите на енергетиката, на Газпром, на Боташ, създаване на електронна борса, госпожо Димитрова, или на електронна търговска платформа. Аз повече нищо не разбирам какво ще стане с този газов хъб при тази интерпретация. Що се отнася до Акую на 27 април, помните в режим на видеоконферентна връзка, Путин и Ердоган тържествено посрещнаха доставката на ядрените пръчки горивото и беше зареден първия реактор. Като бяха казани страхотни обещания, че до края на тази година, 23-та, първи енергоблок, първи реактор ще заработи и ще започне производство на електроенергия. Димен Фишек, госпожо Димитрова и скъпи зрители на СКАТ, съгласно подписаното технико-икономическо споразумение на 3 април 2018 година, според всички процедури задължителни за Росатом при строеж на централа в чужбина, първият реактор може да бъде пуснат в експлоатация 7 години след тази дата. Значи става дума за 2025 година. Онзи ден имаше интервю с директора по строителните работи на АККОЮ, казва се Дмитрий Романец, който изплю камъчето и каза, че Росатом е задължен да изпълнява всички процедури по осигуряване, синхронизацията, стиковката и най-вече нормите за безопасност и че най-рано до година есента за празника на Турция 29 октомври може да се говори да бъде пуснат в експлоатация първи енергоблок. Благодаря, така, господин че... Желев, за този, за този коментар. Ако трябва да обобщим тази среща, може би очакванията бяха повече от постигнатото много между повече. Двамата. Да. Много сте права. Казвам ви, чувствам един дух на разочарование, особено в турската страна. Тепърва ще започнат коментари, нали, и ще излязат много други неща. Все още е много рано, но това е моя предварителен коментар. Ние благодарим за него. Останете с програмата на телевизия СКАТ, уважаеми зрители.